Здравейте, приятели! Това е една от поредицата видеа за грижите през отделните сезони и днес ще си поговорим какво се прави с нашата орхидейна колекция през зимата. Зимата е един много интересен период за орхидеите, защото, както знаете, някои от орхидеите идват от южното полукълбо. И за тези орхидеи, това, което за нас е зима, за тях всъщност е лято. Например, катлеите най-често идват от Бразилия, която е в южното полукълбо. А също така има много орхидеи, които идват от Австралия, които са много популярни, набират популярност, като например орхидеите Саркохилус. И за тези орхидеи това е всъщност най-тежкия, най-сухия период от годината. За тях това е лято. Затова е изключително важно да имаме идентификация на орхидеите, да знаем коя орхидея как се казва, за да имаме някаква идея от кое полукълбо те идват. Защото тези, които са от северното полукълбо, те навлизат в периода на зимата и съответно ние трябва да се грижим за тях категорично различно от тези, които идват от южното полукълбо. Това, което най-често се случва в големите колекции, е, че етикетите избледняват. И понеже през зимата е желателно минимално да пипаме орхидеите, колкото и да имаме чувството и нуждата ни да ги пипаме и да ги манипулираме и да пресаждаме и да ги чистим и така нататък, през зимата, нашата зима, трябва да се въздържаме от тези си импулси и да избегнем безкрайното много местене, присаждане, пипане. Това, което обаче можем да направим, е да опресним етикетите, защото те избеляват и в един момент ние не знаем за какво става въпрос. Като стана дума за етикетите, аз съвсем наскоро, както се казва на български, изсърбах по парата на това, че етикетите избледняват. Моите всичките саркохилуси, това са австралийски видове, изключително популярни напоследък, заради огромното разнообразие на хибриди и изключителната им леснина за грижа, но моите всичките избледняха. Сега аз не знам кой саркохилус какъв вид е, така че ако някой от вас се чувства, че иска предизвикателство, саркохилуса е едно много благодарно растение. Така че грижа през зимата. Друг вид, освен саркохилуса, който идва от южното полукълбо, са фредкларкиарите. Фредкларкиарите са, вие знаете за черните орхидеи, фредкларкиара. Те всичките са наименовани по някакъв черен начин, например After Dark, след тъмно. Фредкларкиарите идват определено от Бразилия. Те са хибриди от няколко различни вида. И по това време на годината те все още, ние в момента сме есента, затова тази все още има листа, но през зимата тя трябва да започне да си губи листата и да остане само на грудки. Затова много хора ги наричат моркови, което за мен е изключително невярно и би трябвало да се избяга като практика. Защото през зимата тези орхидеи трябва да се държат изключително сухи, да се загубят всичките листа, да останат само по псевдогрудки и да бъдат подготвени за цъфтежния сезон. Така че, ще повторя, идентифицирайте орхидеите и ги разделете на две групи. Тези, които са от северното и от южното полукълбо, за да можем тези от южното полукълбо да ги държим сухи все още, а тези, които са от северното полукълбо, точно обратното, трябва да ги поливаме и да ги държим на хладно.